Добро утро! Вие сте с новините по света у нас. Аз съм Ангел Бончев. Очаква се Продължаваме промяната да представя днес програмата на кабинет с кандидат премиер Асен Василев. Борбата с корупцията, антикризисните мерки в областта на енергетиката са приоритетите за бъдещата управленска програма. Това са се разбрали от Продължаваме промяната и БСП. Стана ясно от думите на Филип Попов в сутрешния блок на Българската национална телевизия. Принципно е възможно министър-председателя да е и министър на финансите, но все още не е обсъждан персоналният състав на кабинета. Допълни още той. Колегите от Продължаваме промяната са така убедени и ние също се надяваме, че ще се намери това мнозинство в настоящия парламент, което да е конструктивно, което да е отговорно преди всичко пред българските граждани, пред тези, които са ги изпратили в сградата на Народното събрание. Излезе дългоочаквания брой на Държавен вестник, в който е обнародвана актуализацията на държавния бюджет. Вече има достатъчно яснота как ще се прави отстъпката от 25 стотинки за литър бензин и газ. Тя най-вероятно ще започне да се прилага през уикенда. Големите вериги бензиностанции ще се включат в прилагането й. Хората не трябва да забравят, че тя не е задължителна и някои от малките възможно да не могат да я ползват. Андрей Делчев от Българската петролна и газова асоциация обясни в денят започва как ще работи мярката. Вместо тези около 60 секунди, които сега са необходими, за да отидете да платите на бензиностанцията, това означава, че касиера трябва да ви провери талона, трябва визуално да се убеди, че сте с този автомобил, чийто талон показвате, за да не се опитате да мамите, че горивото е заредено само в резервуара, а не е заредено в туби, след което на специален ред в разширения фискален бон да впише номера на автомобила, да впише ползовател на автомобила по съответен ред, т.е. това ще отнеме няколко минути. Ще забави процес. Няма ограничение в зареждането количество, колкото голям ви е резервуара, толкова пълнете. Няма данни за пострадали български граждани по време на стрелбата на парада за Деня на благодарността в Чикагското преградие Хайланд парк. Информацията потвърди за посвета у нас генералният консул на България в Чикаго Светослав Станков. Жертвите на кървавото нападение към момента са 6, като други 36 души са сериозно пострадали. Американската полиция е задържала за подозрения за стрелбата в Чикаго. Полицията потвърди, че арестуваният е 22-годишният Робърт Кримо, който е местен жител. Убиецът се целил по жертвите си от покрива на сграда в близост до мястото, където хората са празнували. Около 10 и 15 часа местно време в Хайланд парк проехтява стрелба. Малко след началото на парад по случай 4 юли. Денят, който трябва да е един от най-щастливите, се превръща в кошмар за местните жители. Пред журналиста Симеон Гаспаров, очевидец, чийто далечен роднина е сред пострадалите, разказа за първите минути на стрелбата. Аз чух хора да крещат, да викат. I just came out of the house and... И излезнах от вкъщи да видя какво става. Аз мислех, че е станала катастрофа тук на улицата. Но веднага след като се обърнах, видях хора да бягат ужасени. На местопрестъплението силите на реда откриват оръжието, но от стрелеца няма и следа. Той е на свобода, въоръжен и опасен. Установена е самоличността му и полицията започва операция по издирването му, която приключва успешно. Издирваният Робърт Кримо III е забелязан от полицията на Северно Чикаго. Засечен е автомобил, от който се издирва. Направен е опит да бъде спряно движението, но заподозреният избягал. След кратко преследване е задържан и откаран в ареста без инциденти. В момента той се намира в полицейски участък в Хайленд парк, където предстои следващият етап от разследването и разпит, за да се установи дали той е свързан с инцидента. За заподозрения се знае, че живеел с чичо си и баща си в наследствена къща в района, който е един от най-спокойните. Рапър от 2 години безработен. Просто се е изолирал, живеел е самотен в интернет пространството. Имал е също така YouTube канал, на който е проявявал така, показвал е признаци на насилие. Чичото не знае по какъв начин и откъде дори е попаднала пушката в ръцете на неговия племенник.
На място загиват петима души, а малко по-късно в близка болница установена и шестата жертва. Лечебните заведения трудно поемат десетките пострадали. Най-младият ни пациент е на 8 години, а най-възрастният на 85. Общо 6 стрелби са извършени в Съединените щати в празничния 4 юли. В Филаделфия са простреляни двама полицаи, но при другите инциденти няма пострадали. Стрелбата в Хайланд Парк идва само седмици след други две масови убийства – в началното училище в Ювалди, щата Тексас, и в супермаркет в Бъфало, щата Нью-Йорк. Президентът Джо Байден заяви, че е шокиран от поредния случай на масова стрелба, но потвърди решимостта си за борба срещу насилието с оръжие. Миналия месец в Съединените щати беше направен сериозен пробив, след като Сенатът одобри ключов законопроект за контрола върху оръжията. Още новини може да намерите на сайта ни www.bntnews.bg. Програмата ни продължава с прогнозата за времето с водещ Тодор Беров и предаването 100% будни. Аз ви желая хубав ден! Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. В близките дни се очакват много валежи и грамотевични бури. В сряда все още главно в западна, а през нощта срещу четвъртък и в четвъртък и в централна и североизточна България. Повишава се вероятността за локални значителни количества и опасност от градушки. Проливни валежи ще има в много райони в петък и в събота. Температурите ще се понижат по-съществено в западна България. Днес по-голямата част от страната ще остане горещо с максимални температури между 31 и 36 градуса, по Черноморието от 27 до 29. Ще преобладава слънчево време с следобедни превалявания на места в западна България. И в планините ще бъде предимно слънчево, но около и след обяд на места в масивите от западната половина на страната ще превали и прегърми. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!